Здравей, YouTube, аз съм Лудницата 88. До мен е един създател на сервера. Това е един много готов сервер. И той отскоро. Ей го спална. Ей тук да спалва. Това са админи, онери, модератори. Правата са малко. Това е към Ендера, пък там е другия портал към Ада. Тук са тези обикновените портали. Да. Ларповете са. Ларп гора и ларп игрище. И сега правя този клип само да рекламирам този сервер и в описанието ще пише сервера и да влизате, за да има забава. И това е. Ако Крумба, ти ще добавиш ли нещо? Нищо, това беше от нас. Да, и влизайте в този сервер. И чао!